чак да не спрямам. Давам му отново думата. Той ще говори за драмата на Кирил Христов, Стария двой. Самото заглавие, което е дал, звучи доста интригуващо. Запознаваме. Първо искам да се извиня, гърлото ми не е много добре, така че ако четенето бива прекъсвано от някакви не особено литературни възгласи, да бъда извинен. Авторът е Кирил Христов. Докато слушах докладите, се замислих за това, че всъщност този автор може да бъде видян като някакво алтер-его на Яворов и същевременно като някакъв анти-Яворов. Особено в тези години поведението на Кирил Христов е коренно противоположно спрямо изобщо така, Яворовското, не само като поведение, като поетика и като действия. Всички знаем сложното отношение на Кирил Христов с кръга мисъл. И въпреки, че става въпрос за драматически текст, ми се ще така да припомня една еретична мисъл, която е на самия Кирил Христов за самия себе си, който казва, че модерната поезия се ражда с неговата стихосбирка от 1896 година. В този смисъл, колкото си спомням, беше песни и въздишки. В този смисъл, мисля, че точно Кирил Христов в някакво отношение много странно поведение има точно по време на войните. Всички знаем и другото нещо, какъв шовинист е по това време. Така, Старият двой на Кирил Христов е слабо известна драматическа творба. Малкото критическа литература, където се говори за нея, бива определена като тенденциозна, шовинистична или резониорска и подобни определения обикновено изглеждат достатъчни за изследователите и режисьорите да не се занимават с нея. При друг поглед обаче Старият двой заслужава интерес тъкмо със своята тенденциозност, т.е. не толкова като естетически качества или техническо майсторство, колкото като симптоматика, като сочеща определени процеси на епохата и в драматическото мислене на автора, останало в българската литературна история, едва ли не като емблема на скрипъв, самомнителен и невротичен характер. Играна за първи път в Народния театър на 16 януари 1914 година и издадена през октомври същата година от Александър Паскалев, Старият двой е първият драматически текст, публично отреагиращ войните от 1912-1913 година. Несъмнено исторически, теоретически е показателно бурното възприятие на публиката при първите представления. Ето как го описва Кирил Христов в дневника си Време и съвременици. Скандалите със Стария двой траяха до четвъртото му представление Растейки и Крещендо. Най-големи са били именно на четвъртото. Пиесата не е могла да бъде завършена. След падане на завесата в средата на последното действие залата се превърнала на ад. От една страна свирки и долу, от друга мълчете, говеда, свини. Солидни хора от ложите почват да държат политически речи. Изведнъж електричеството угасва и всички се урват изплашени навън. Обаче тази вечер не свършат с това скандалите, а продължават и вън около театъра, за да се явят посред нощ по болниците 5-6 файтона хора с пукнати глави за превръзка. Край на цитата. Стига се дори до там, че една нощ писателя бива нападнат от четирима непознати и нещата за малко се разминават с това той да използва револвер. Любопитна е реакцията на двама от събратята по перона Кирил Христов, Иван Вазов и Петко Тодоров. Вазов учудено заявява на автора в злополучната пиеса. Това трябва да ви радва. Аз бих дал пей да направят такво с нещо с моя пиеса. Ако Старият двой е нищожна драма, публиката би я бойкотирала. Само с бойкот може да се покаже на автора, че не го зачитат. А додето те, с които свират, ходят на всяко представление на пиесата, можете да бъдете доволен от своето дело. По подобен начин Петко Тодоров се обръща към Кирил Христов. Ако не си доволен от успеха на Старият двой, тебе мъчно може някой да те задоволи.